Да си на щрек, когато останалите са се потопили в семейния уют. Така лекарите в спешното педиатрично отделение на Пирогов описват празничните си смени, защото и те са на работа сега. Не се оплакват, се гордеят, защото това за тях е дълг, за призванието, за историите и размислите на медиците на връх най-семейния празник, разказва Виктория Бояджиева. Никога не знаеш какво може да те очаква на дежурството. Спешно отделение. Както се казва, в следващата минута може да се случи. Няма разлика дали е ден или е нощ. Това е една болница, която не спи. И това е всяка нощ, нощ след нощ, ден след ден, дежурство след дежурство. Ежедневие и адреналин. Две думи, които за лекарите тук в спешното са синоними. От А до Я. При тях идват всякакви случаи. Понякога има по 30-40 все различни казуси на дежурство. Спешните медици на Пирогов посрещат най-тежки случаи на най-уязвимите – децата. Малкият пациент с детето по-трудно говори, обяснява какво точно му се случва. Така че много е важно да намериш път към това дете, да създадеш предпоставки за доверие, то тогава вече се отваря към тебе като книга и всъщност това ти помага в работа, за да можеш да разбереш какво точно му на това дете. Повече от две десетилетия доктор Балканджиев спасява деца. От 3 до 18 годишни. Той е хирург в спешното педиатрично отделение на Пирогов. Първите му пациенти днес вече имат деца. Рецептата в тази работа е кратка. Хладнокръвие, когато животът виси на косъм. Значи един хирург, ако се паникьосва, не е стара. Паниката не е добър съюзник, изобщо, особено в хирургията. Добрият хирург трябва да има очи на орел, сърце на лъв и ръце на жена, казва шотландският лекар и изследовател Джон Рей. И никога да не спира да се умилява, когато вижда пациент на крак, здрав и благодарен. Най-голямото удовлетворение за всеки лекар да виждаме щастливи, усмихнати деца, излекувани и другия полюс, не дай си Боже, нещо се случи, много е приятно. Просто нашата отговорност е много голяма. Ние нямаме право на грешки, както се казва. Да си лекар много често означава да си свръхчовек. Винаги в кондиция и винаги на разположение. В цялата практика на доктор Балканджиев един случай е останал най-ярко в съзнанието му. Трагедията Индиго. Никога няма да я забравя. Чух по новините, веднага идваш тук да помагаш на колегите си, защото то си беше доста сериозно. Всички на такива идват тук да помагат с кой каквото може. Те много от нещата са преживяни. В смисъл, не ми се е случвало какво ли не. Случват се нещата, няма как. На штрек, дори когато не си на работа. Защото лекарската професия е съдба, а не просто низ от дежурства. Единственият начин да си подготвен за всичко е опита. В началото на този дълъг път е доктор Тея Александрова. Заповядайте. Тя е на 26 години и кара всяка смяна в спешното с готовност и ентусиазъм. Страхотно е и особено, примерно, след едно нощно дежурство, в което има 30 прегледа през нощта, няма е някакви драматични случаи, няма е нещастни случаи и се тръгваш много удовлетворен. Доктор Александрова изпраща интензивна и ключова година от живота си. Първата и като лекар в Пирогов. Често кака доктор ми казва, какичката. Аз не съм доктор, аз съм какичката. И за пръв път ще бъде част от дежурния екип в нощта на обратното броене. И леко така отново свиткорем какво ще ни очаква в този ден. Доктор Александрова е започнала кариерния си път ударно. 2019 година и поднася случки, които няма да забрави. Първият случай, в който ме повикаха в шокова зала, идват пациенти докарани с линейки. Аз съм току-що ново завършил лекар. Бягам към шокова зала, влизам, аз съм първият лекар там. И докторе, какво правим? Вместо да стресира доктор Александрова, случката я кара да се чувства готова за лекарската професия. През годината не липсват и трудности, моменти на безсилие. Това беше едно момченце, към което аз така се привързах. Ние се бяхме насочили към една диагноза, пък то някакси имаше едно лечение, нещата не вървяха. Променихме начина на лечение без да уточним диагнозата. Настъпи подобрение при детето, изписа се, живо, здраво, щастливо, всичко наред. Обаче си остана с една такава неясна диагноза. Чувстваш се безпомощен, когато не можеш да уточниш диагноза, не настъпва подобрение и си безсилен. Но така е, медицината не е всемогъща, всеможеща сила. Болестите не четат учебници, така че някой път просто трябва да проследяваш състоянието и да се надяваш за най-доброто. Айде, дай да видим едно гърло. Дай, хоп, облези хубаво.
Всеки път идваш на работа, леко ти е присвит стомаха. Доцент доктор Ирен Цочева идва с присвит стомах на работа от 20 години. Разказва, че въпреки многогодишната си практика, винаги се появява нещо неочаквано. Не мисля, че ние като лекари може да бъдем хладнокръвни. Ние можем да контролираме външно емоциите си. Те си ги има. Нали, когато един малък пациент влезе почти син в кабинета, не мога да кажа, че адреналина, който изръсва лекар, е по-малък сега, отколкото преди 20 години. Противно на очакванията на мнозина, най-голямата тежест за 15-те лекари в педиатричното спешно отделение не са 12-часовите дежурства, нито интензитета на работа, а конфликтите с родители. Просто разбиране трябва да има от двете страни на, нали, лекар-пациент. Това не трябва да са противопоставащи се страни. Ние сме един отбор. Смятат, че противопоставянето е начин да се решат проблемите, а то не е за мен. Прекалено голямо отдаване на емоциите. Значи те са това, което водят напоследък при взимането на болшинството от решенията. И няма да се справим с положението, ако не работим заедно в екип. А имате тържество ли? За един лекар стремежът да помогне е потребност, изграден рефлекс. Дори колкото и странно да звучи, условие за лично щастие. Малко нямаш глас, да. Свърши ти гласа. Нищо, като се оздравееш, можеш да говориш. В списъка с професии, които завладяват целия живот на човек, лекарската е на първо място. Защото за нея са необходими не само знания и адекватен ум, но и голямо сърце. За Здравей България, Виктория Бояджиева. Това е издание.